И гости, хора, аз съм Иван с поредното видео в моя канал. Аз ми все пак си играем на Brawl Stars, така че просто се абонирайте за канала. И време започва. Както знаете, чакайте че намаля звука. Както знаете, в предишното видео играхме с броулъра Мое. Както знаете, след много проучвания разбрах, че броулъра също се казва Мое, така че... Да. Той се казва Мое, ако се говорите по друг начин. И да, днес няма да играем обаче с този броулър. С кой броулър ще играем в момента? Това е именно Брок. Просто съдбата си е Брок. Сега хора, знаете ли какво? Дигам си поко на 20 ранг, така че е време. След това видео да си дигам Брок на 20 ранг, между другото си дигам Нита на 20 ранг. Както и Код ми е 20 ранг, и Сели ми е обаче на 20 ранг, поне ми е над 20. Така че е време да започваме да си дигаме всички броулъри на 20 ранг. Няма да се случи това видео, но сега какво се случи. И време да почваме! Я! Между другото тук да видим. Дих си Ив на 18 ранг. Все пак хора... Гъс. Защо Гъс е мастър, човек? Значи ще го съдат. Тук е Ифа. Човек. Много добре тук. Ама ми се прави на Кухович. Между другото хора, нека да видим. Се може да съберем мисля, че 50 абоната до края на годината. Вярвам, че можете. Ние сме сега в момента 19 абонати. Между другото тук Лилито. И да, хора. Тук съм този Гъс на мастър се. Прави ми се на силен. Не виждам силно това в този Гъс. Аре ба. На мастър. На първия мастър. Какво да видим от него? Не виждаме абсолютно нищо. Човек. Кой е той? Илия. Тук ще ми се прави на код се поиска. Илия. Ви се пък. Хора. Той не съм заради ута, бе, човек. Аз все още няма да съм с толкова парково. Хора. Не, човек! Не вярвах, че там ще има някой човек. Но губи с Брок, хора. Плегайте към мен. Между другото за малко. Айде пусни да играем срещу моя човек. Между другото хора, искам да ни пусне да играем срещу мое. За да видим се пак. Мое. Също броулъра Мое. Се казва все едно мое. Все едно това е мое. Какви други имена няма да измислят? Измислиха името Гъс. Където знаете ли какво е? Измислиха вече името Мое. Ще измислят името Мокри кърпички да се приключва. На другото. Точки набие все пак не е лъс. Няма го лъс. Какво се случи току-що? Как ми изхави толкова хелът? Да попитам. Между другото, тази бразък е изчисло и опрямо ми на 20. Значи 4 броулъра са. Сега и 5. Да видим все пак Роса, човек. Роса не е слаба. Става с нещо. Както и Барни. Но по-го не е чак толкова. Макар че ми е 17 ранг, защото си го дих. Да. Да видим Росата. Хора, пусна да играем срещу Мое. Срещу скина играем, но няма значение кой играем срещу Мое и точно до нас е този Мое. Нещо добра новина за господин Ивчо.
Бро, човек, той е гасеница! Повече не искам да игра с Шамой. Повече не искам да игра с Шамой. Днеска спечелим ли купи? Се пусна да игра с Рико, човек. Помните предишното видео? Че си купих скина Рико. Буболечка. Брутален. Ползвам си го много. Между другото. То скин на Джаки е брутален. Погледнете ли го? Видяхте ли скина на Джаки? Къде Джаки да види? Това гриф също е як, човек. Много як скинове тук, бе. Тая игра много як скинове. Май се кемпим. Хора, май се кемпим тая игра. Поне някакви купи да спечелим. Кемпенето помага да купите. Както знаете, този гриф е най-тъпият човек. Защо не уби Гела? Има ли това мозъчни клетки? Или няма мозъчни клетки? Не забелязвам. Се измъквам. Докато ето тая тука ми изкабваха от така. Не бяхме 10 човека в такава карта. Да. Днеска може да спечелим купи между другото. Което е лошо. Нека да видим все пак какво се случи в следващата ни игра. Поко... Как че Поко не става за нищо. Това се е кръстил Семка! Той че е Семка, човек. Не, Пърл, тук ни... Пута Пърл! Първчето е ОП. Пърл е ОП, човек. Пърл е ОП. Семка умря и то разсети. Защо Семка? И ето това май го уби. Защо? Както и да се казва се, не мога това го буду сам. М и Ф, каквото и да беше. Мафис. Но Мафис, мисля. Това не беше да обидна дума, човек. Мафис. Вие като обидна дума. Човек. Тук няма никой в този храст. Това че мога да си направим апартамент в този храст. Хора, погледнете, апартамент. Никой не може да ни вземе апартамента. Не, няма да кепим. Ние не сме жени. Хора, промени семето. Не, човек! Точно заради това се трябва да кепим. Защото като излезе когато новите идва да вижда. Човек не се базикаме. Гати чудовището човек дойде да ми изяде. Ми изяпа количката. Ще види. Бро, 100. Поко. Няма скин на Поко, не ме съдете. Дай майк. Имам 2 май 2. Видим се пак хора. Грей. Гъсмек. О, то скин на Бук е от коледата. И даже и после да играем с мое събърш тук. А не Гъс тук. И моя май ни пусна. Това си е окей. Не исках да ни пускам мое. Но явно ми е било писано да ни пусне мое. Да. Горе красен и там, виждате ли го? Сигурно да го виждате, знам, че го виждате. Има някой! Кой е той? Това не го очаквах, откъде ми се вземе миско. Има и друг по като мен, погледнете. Той има обаче гаджета, аз нямам гаджета, защото не ми е Cherry Power. Не ми е Cherry Power, да? Не ми е. О, моето уби бото. Добре си се пак бо. Не. Къде е моето? Трябва той да умре. Там ли си, бе? Чето се тук. Не, това е Покото, бе, човек. Това е Покото, човек. Къде отида това Поко? Тук ли си, бе? Разкрихте, бе. Покото, човек. Той е като нас. Той е просто Поко. Какво може да ни...
Накрая. Ето това не иска да се случва! Ето това сигурно не иска да се случва! Еми, хора, дойде края на живота ни в Brawl Stars. Мое не го служим. По-силен от Джестър е. По-силен от Корделиус е. По-силен това броуър. От не знам кое е. Тоя броуър не мога обаче да се мери с един друг броуър, който е Кенджи. Това броуър не може да се мери с Кенджи. Това е лоу. Кроу! Кроу, човек. Кроу. Тук обаче Кроуа... Стига ли, човек? Човек, Кроуа ни унищожава. Ние трябва да го унищожим него. Той е самоунищожим. Хора. Какво става тук? Не. Имам си пауър, няма го използвам, защото съм на малко хелт. Бро, Еваниде! Птичо гадна! Хора! О, мага! Той не ме оцели. Лошо. Бро, защо? Не Кроуа. Поко! Съсилите на Поко! На Поко, човек, силите! Окей. Не, то не знае. Човек, то се стреля. Време. О, мага, умирай! Не само това да ни преследва. Не, и тук. Рипи сме. Да видим какво се случи. Стоките стреля там. И да си го... Защо не става нищо? Знаете какво хора? Умра за ми е голям това. 7 купи пак. 7 купи. Лидербордовете споко съм на... Я да видя на лидербордовите споко на България. Я да видим света. Първо място. Възикам се. Тук базикам се, че хора не съм на първо място. Жалост. Едва ли ако се бъда? Саска 2. Той се казва Саска 2. Добро име. Не си сигурно, че е странно. Бро, колко мейка има? И Саска 2. Мейк. Той има 3 мейка в тая игра, бе, човек. Аз съм Рип. Аре, едната да е Рип. О, мага! Поко уби мек! Невероятно! Поко уби мек! 3 мека има в тази игра. Вече има само 2 мека в тази игра. Браво! Кроу. Трябва да убиеме Кроу с тебе мек. Но е мечува. Но мека е квинтилиони пъти по-добър от Покото, човек. Нали се убие Кордилиус? Убихме вече мек с Покото. Да видя Кордилиус, не. Вече има само един мек в тази игра. И това е Саска 2. Поне не съм не видял, тя да умира. Къде е Саска 2? Сигурно да е в този крас. Или в този. Не. Човек. О, мага, Макса. Йоса, Макс. Човек, турботай ми вика тая на главата, където не искам да ми вика. Стига да, човек! О, мага! Няма с какво направя. Четвърто място. Вижда, че е добре. 7 купи. Печелим все пак. Купите са ми много. И все пак, какво се случи сега? Покото все пак, почти сме дигнали Поко на 18 ранг. Което е заводолително. Болим се за 20 ранг с Поко. Да видим все пак. Джестър, май, 100 повечето са митик. 100 повечето са на митик. Лошо, опасно.
как мисля, че има само един мек в тази игра. Дори мисля, че Саска 2 не беше мек. Беше друг броуър. Приема записа, защото Саска 2 не я видях в тази игра. Буквално даже не видях отгоре да умира. Ще прегледам на записа каква е Саска 2, дали е третия, дали има само 3 мега, дали има само 3 мега, дали има 2 мега, не знам. Също може да си гледам записа, това няма значение, но все пак. Тук няма никой от тях. Значи са свободни. Митко. Хора, Митко идва да ни унищожи. Митко идва да ни унищожи. Митко! Защо? Митко. Погледнете го това Митко, бе, човек! Митко идва да ни унищожи. Митко карен мръсен смотан. Там има един... Ние хора май сме в капан. 8 човек сме. Ами... 7 човека. Моля се съставим! Но какво виждат очите ми? Давай, луза, мразия. Браво, бе, Честър! Там стана боя. Там стана боя. Тук вече стана боя. Омага! Омага! По-куби, Честър! По-куби, Честър! По-куби, Честър! По-куби, Честър! По-куби, Честър! Значи не стига, че в предишната игра убих Мек, но в предишната игра, но в тази игра убих Честър! Хора, убих и Арти, аз съм бог! Базикам се естествено, но убих Мек. Убих Честър. Сапа, убива ми Арти, човек. Невероятно. Невероятно. И хора, 18 ранг с Поко. Познайте го. Поко си е 18 ранг, човек. Да видим на Светъл, за пък кой ранг му е Покото. Светъл, Мортис. Чакай, той си е намалил купите, човек. Доста аз. Що нещо купи? 90, не знам. Покото му е 16 ранг. Време е хора да играят с някой супер броуър. Не, най-битен броуър си игра. Стил, Бол, по 20 ранг да ми е, за да си го дигам. Колет! Колет! Здравей, Колет! Здравей, Колет! Човек! Взема! Не време да си отдема 20 ранг. Колет! Здравей! Здравей, Колет, Молет! Не е време да те дигам 20 ранг. 7 кърси от тоя. Франкен за кил гол. Това съм го виждал, май беше ютубър. Не мисля, че е истински, поне не знам. Да, хора, нека да видим Колет на 20 ранг. Чел. Мага, човек! То откъде се взе? Колета се го цепи, бе, човек. Освен ако булна на министъра близко. Да, мога да седиш там вечно. Бу. Може да седиш там вечно, бу. Човек. Няма да ти щупа кутийката. А ти сам се щупи. Не, навсякъде са човек. Човек, на къде да избягам? Човек! Уау! Не, това е невъзможно. Навсякъде са. Не знам как са навсякъде точно, па... Да. Да видим. Последна игра за този епизод, между другото хора, която ще бъде с Поко. Почти целият епизод днес играем с Поко, но да. И нека да видим се пък последната игра за днес. Време да почне Лова, Бони Гъс, Митик, което не е особено добре. Хора, човек, чупим кутийка 5 часа. 5 часа чупим една кутийка, ама една. Представете си как се чупим 8 часа.
Човек, мисля, че трябва да се крием в кращите, за да свърша този епизод максимално бързо. Майчице мила, черахме хора. Абе, човек, навсякъде са, бе! Не, и нагоре, и на Тани има един, и на Тани има един, и на Тани има един. Аз къде да отиваме, човек, освен да убия някой. Няма какво друго да стане. Човек! Няма се какво направя. 8 място. Хора, този път наистина последна игра. Този път наистина последна игра. Заклевам се, този път наистина последна игра. Заклевам се. Колет, омага, четирима на митик. Ние се кемпим. Ние се кемпим. Няма как по друг начин да пазарим кубите, които искаме. Спечелим, а именно 14, 10, каквото да видим. Да видим. Второ място се струва 8 купи. Извинете, ама добре. Майка била там цялото време. Откъде знае, че съм тук, ама? Не. Уили. Не, човек, играем докато не станем 18 ранг споко. Ние вече не загубихме 3 купи. Какво да правим? Вече сме 17. Бъзикам 18 ранг, просто сме по-малко купи от 18 ранг. Човек, как знаят, че съм там? Те са много лоши. И тук се кемпиях. Стопа там, знаете, че съм там, и тук бада няма да сме. За това си дойде кит. Мисля, че е скандално на 750 купи, явно е скандално и на 420. На 417 е скандално. Просто скандални. Скандални хора. Скандални са тук. 9 човека, Brawlers left. Много. 9 човека. Сигурно сме много малко. О, мага човек, 8 човека, Най-накрая сме с цифра, която да ни задоволява. Също с низа. Аре, бро, да ставам 4 човека. Може ли? Може ли, Уили? Да ставам 4 човека, Уили? О, мага. Уили? Не съм тук, Кроу. Не съм тук, буквално. Аре, 4! Още 1, още 2! Моля. 5 човека. Още 1 човек. Този кръстов шак, като кай шака. От именно такова Арсенал, да? Сперник на Рубен Диас. На Ерлинг Холанд. На Кевин Де Бройне в Манчестър Сити. На Бернардо Силва. При беше на Кол Палмер и Гюндолан, но те вече са изцяло отбори. Гюндолан е Барселона човек. Кол Палмер е в Челси, но ние загубихме току-що. 5 купи, върнахме се. И хора, това вече епизод от днес. Няма се харесва. Сложете палеца нагоре. Ударете палеца нагоре, ударете и към банката. И да, това е от мен този епизод. Чао от мен.